Оставя ли последствия кармичната връзка? Много е важно да знаете, че кармичната връзка винаги има последствия. И ако смятате, че когато приключи, вие ще забравите всичко, не. Цял живот ще я помните. Въпросът е тук да не влизате отново в нова връзка. Защото когато вземем от кармична връзка, ние вибрираме на честотата на тази връзка. Ние имаме негативни емоции, емоции или на страх, или на обида, или на вина, или на срам, на всякакви такива емоции. И ако влезем отново във връзка, тя отново ще бъде кармична. Затова е хубаво винаги да си даваме един етап от време, колкото ни е необходимо. Най-често е 6 месеца. И в следващото видео ще запиша точно кои са етапите, през които преминава този период след кармичната връзка. Но тук да се съсредоточим какво точно се случва. Много е важно да започнете да се задавате въпроси. Какво виждах в този човек? Защото вие сте харесвали и не сте харесвали определени неща. Това, което сте харесвали, вие също го притежавате. Това, което не сте харесвали обаче, много важно е да запомните, че вие също го имате. Ако, примерно, той ви е обиждал, може би вие заставате пред огледалото, не харесвате себе си, тялото си и казвате: аз съм дебела, аз не се харесвам, това ми липсва, друго ми липсва. И тук, реално, точно, той ви отразява това. Защото всяка дума, която казваме на себе си, тя има честота. И когато си я повтаряме толкова пъти, толкова много пъти, ние започваме да вибрираме на тази честота и привличаме точно такива хора около себе си. И когато започнем да променяме мисловния модел, т.е. начинът, по който се държим със себе си. Ако, примерно, не ви харесва, имате голям корем, погалете го този корем, кажете му: обичам те, приемам те. Погледнете се в огледалото си, кажете: каквато и да си, аз пак ще те обичам. Харесвам те, каквато и да си. Запишете си какво не харесвате. И просто си запишете как може да промените това. Защото никой не може да го промени освен вас. И това е много важно да го знаете. Всичко зависи от вас.